Аз съм Марин и в този епизод ще направим четвърта част на материалност Brawl Stars. Обещах ви, че ако се гледа повече пъти, ще го направим по... се сетихте по-бързо. Абонирайте се за канала с камбанката, оставете лайк на видеото и да преминаваме към първия мис или реалност. Шерифите имат едни и същи герданчета. Какви са? Когато стигне на пиратския скин на Кит. You aimed low and managed to miss the mark. Да. Сега стигне оригиналния скин. Да, този мит е верен. Само че този на Шера е малко по-голям. Защото тя е котка. Кит. Този започва много добре. Много така и да свърши. Втория мит е, че Санди и Спайк са Сигма. Защото когато Спайк загуби, свива се раменете. И се ми каза какво да направи. Аз не съм ти виновен, да беше играл по-добре. А Санди заспива. Аз съм само Спайк. Но този мит знам, че е верен. Затова е верен. Затова ще бъде верен. Нали ме разбрахте? Между другото сега ще видите. Че Спайк наистина се свива раменете, ако го нямате да видите. Сега трябва да ме убие бързо. Тези ботове май са повече по-силни. Не знам. Вижте. Загубна изтъпвайте и се свива раменете. Този мит е верен. Пак ще тествам онзи мит, а не. С Мак, че си мята енергийната напитка по Аш. Това го включвам пак, защото видях, че трябва да се направи в мултиплеера. Какво е мултиплеер не знам, но май нормална игра на Soul Showdown ли? Не знам. Сега ще пробваме. Ще пробваме на Duo Showdown, ако не проработи. След малко ще се включа, само да си заредя Star Power. След малко ще го събера. 1 минута. Събрах го, сега трябва само да избягам. Убиха ме. Защо? Ще пробвам пак. Започвам. Има една емка. Забравих да снимам, но този мит не е верен. Ако пак го пробвам, пак ще го изпробвам, но няма да бъда верен, само ще да губиме време. Затова извинявайте, че не го заснех, но аз не мога да снимам. Затова да преминаваме към следващия мит. Той да е по-як. Следващия мит е по-интересен. Когато мистер Пи си хвърля куфара, когато той се взривява, хвърля някакви чорапи, които приличат на чорапите на Спайк от шопа. От тука. Ето ги чорапите, май ги видяхте. И сега ще видим мистер Пи. Мистер Пи къде? Ето го мистер Пи. Този мит е много интересен. Той трябва да има... Да!
Видяхте ли? Той трябва да има много сладко око. Но, ги видяхте? Ето ги. Чакайте. Този мит е верен. Сега като го спомня, чакайте. Сега като го спомня, виждате ли чорапите? Да, трябва да ги виждате. Май това е багажа на Спайк. Дали Спайк му отиде в хотела и това е неговия багаж? Не знам, но този мит е верен. Много е детайл. И странен. Този мит е, че в ския на колът аз го нямам. Защо го включвам изобщо? Малък фейл. Дирако изпълнява някои звуци на Поко. Сега ще видим какъв ще е първия звук. Сега ще видим и Поко. Ето го и Поко. Sweet sound? Too bad, man. Give me a beat. Wow, that sucks. Запомних. Сега ще включа звука на Макс и няма да говоря. Къде е сега? Just kidding. Draco! Woohoo! Total party kill! Ha ha! Winging it, dragon style. Total party kill! Time to shred some bones. Този мит не е верен. Battle magic. Сега ще видим ако ги издавате звуци, не знам. Според мен този мит не е верен. Too bad, man. Power chord. Wow, that sucks. Feel the power of music. Да, този мит не е верен. Ще е много яко, но не. На всеки един брой има хит. Ще се опитам максимално много да проверя, но ще видим сега. Шери, оригиналния скин. Ще обикое много внимателно Шери. Няма го скин? Да, не. Шери няма. Да. Wow, hardcore. То, Едгар има. Хикс. Да, има на бутушите. Бит, да, има. Nice headshot. Голд. Да, има тук. Но, как се казваше? Нали видяхте? Bullet storm. Долу на устата му. Чакайте. Да, на очите му. Но този скин го няма, но нищо. Сега ще проверя моите всички балари, но на вас няма да ви покажа, защото това ще бъде оттъчително и за вас, и за мене. Този мит е верен. Това е наистина така. Защо е така? И аз не знам. Тези брови дали са истински, защото и на истинските хора на броварите има хикс. Не знам защо, но доста неинтересен детайл. Не е реалистичен, но не знам защо има този детайл и защо някой е съществувал. Макс има ли? Май Макс няма. Но нищо. Това мисля, че последния не
Има още 2-3. Но нищо. Така, това е последния. Последния не последния епизод. Оставете лайк на видеото, абонирайте за канала с камбанката. И ако това видео се гледа повече пъти, правим го още по-бързо. И